И какво става, хора? Аз съм Алекс. И сега, здравейте. Като искате, дайте едно лайкче и за канала ми subscribe. Имах друг канал Госо 5. В събота ще направя един giveaway на стрим. Той ще съдържа, който спечели, получава скин за 800. И който се сабскрайбне за моя канал, и ми напише името и ми каза истината, защото ще мога да проверя. И като видя, че вие не сте се абонирали, ще стане лошо и няма как да участвате, няма да ви приемем. Няма да ви приема, така че внимавайте. Не ви карам, просто ви казвам. Госо 5 нещо ми стана там с канала. Хакер ми го взе. Сега трябва да каза на Младен, за да го пътам новина. Само да се за. Той май беше някъде тук, ма не мога да го намеря. Ето го Младен. Това е другото. Няма само вече на Fortnite. Шпатки се. Та. Добре. Даваме напред. Ще вървим напред. Напред. И ще вървим напред. Опа. Лезис. Напред. Само... спе. Напред. Качвам всеки ден видеа, само да не стане също като на другия ми канал. Се беше много гадно, когато това ми стана наистина. Така. Може да се ми направя 3, значи 8 общо. Ще има и на Roblox видеа. Те не трябва да изтъпвам видеи. Сега. Има много самина, ама ми трябва кръстъци да ги използвам. Те да ядат. Преди да включа камерата, намерих едно село. Искате и да видим нашето село какво? Ало?
Да, ето го семера. Ти мляскаш така. Чакай. Виж се с феновете. Фенове, ето го. Не виждам нищо, бе. Ето го. Ето го. Опа. Видеото ще го правя сега. Айде, прати. Супа. Прати супа. Добре, това беше видеото от нас, скъпи зрители. Спираме Майнкрафта. Нищо, че видеото колко време е било. 5 минути.